Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Анита Цанкова от град Ловеца. Лекувал съм вашата свекърва. Да, свекърва ми лекувах 2000-та година, идвахме при вас. Да. Ходихме и по доктори в болници. Не е лежала в болница, защото нямаше желание да стане на домашно лечение, обаче нямаше никакъв резултат. Да. И ни дадоха вашата визитка, дойдохме при вас. И се установи, че тя има мозъчен инсулт, което ни бяха го установили в болницата. Така. Дадох ти доста неща, имаше и други, жлъчка възпалена, имаше тогава кървене, беше получила. Нали, това всичкото наведнъж не можеше да се храни, с единствено вода приемаш и нищо друго, не можеше да приглъща изобщо храна. Да. И бяхте изписали билки, идвахме 3 пъти, нали, на проверки с промяна на билките и жената се оправи много добре, за много кратко време се оправи. Да. Значи за 3 дена, може да се каже, тя беше почти неподвижна. Така. За 3 дни стана на крака, почнахме да пасирваме яденета и пиене на билки, налагане на диетите, които сте казали. След това, нали, додадохте други лекарства за другите неща, защото не можеше наведнъж, много неща бяха станали. И може би за половин година много добре се беше подобрила. Тя беше отслабнала 30 кила, беше на 52 години, 30 кила беше останала. Беше останала 30 килограма? 30 килограма, нямаше дреха, която да ме да обличам. Всичко и падаше направо. Беше нещо страшно с нея се случило, което въобще ни толкова време я водим по доктори. Не сте очаквали, че се лекуват нас какво ли не. Да, просто бяхме решили, че ще оттървем. Направо. Добре. Лекувал съм ли и вас? Да, мене лекувахте. На мене ми бяха казали, че тук ми се топи коста на чинето. Да. Зъбите ми умъртвени, нали, на челюстта, да, и да ги извадят. Казаха ми, че няма хапчета лекарства, с които мога да се оправя и да ми извадят зъбите тук, където се е получило това нещо, пак ще си се топи коста. И идвах при вас, вие ми дадохте капсули, билки и цяла зима, кажи речи, имах от тях, защото доста бяха. Да. Мога да кажа, че сега съм много по-добре, нали? Просто болката няма вече, която болеше, като са храна, там си влиза храна, която се почиства, нали? Но болката няма както беше преди малко да влезе и страшни болки бяха. И заболекарката каза, че единствено вика съм чула с пчелен клей, но вика не е сигурно. Спря да се топи коста. Не съм ходила да правят пак снимка, но няма болката вече. Нямаш проблем. Твоето детенце съм лекувал. Да, той пък се беше запекал и 3 дена ни казал, че не е ходил до туалет. Неча на 4-тия ден ни казва, ходихме на доктор, дадоха му разхлабителни, обаче прокърви. То явно силното запичани. Да. И се получи кървени, изписаха ни паста, такава, която се използва, не мога да се сета как се казваше точно, нали? Да. Обаче нямаше никакъв ефект 2 дена, кървенито се усили, стана още по-голямо и аз се обадих на вас по телефона, понеже имах билки останали за кървенето. От майка ви? От майка, да. И ви попитах така и така, нали, докторите така и така казаха, може ли да ги дам, нали, ще помогне ли? Ви казахте, че няма да навреди. И ако не се оправи, да го доведем, обаче то се оправи се. Да, от тия билки за кървенето. За 1 ден цяло, нали, е пил от тях и на другия ден беше се оправил. Много ти благодаря. Моля. Госпожо, лекувал съм ваша приятелка. Бихте ли разказали от какво съм я лекувал? Да, тя миналата година, значи август месец, имаше спонтанен аборт. Да. На 42 години няма дете и беше забременял, обаче стана ФАО. Наново, нали? И само след 2 месеца получава на много кръвоизлив и откриват, че има киста много голяма, в много голям размер, който явно го е имала и по този време, когато е направила аборта, но не е обърнато внимание. Да. И бяха дали антибиотици някакви да пи, за да пробват да разкажат. Тя беше, като ми показа снимката, доста голяма, за операция гласяха. Да. И аз си дадох вашия адрес, нали. Тя тук в Плевен беше идвала на болница на доктори. Виката и тъй хода, нали, ще отида при човека. И за много кратко време, може би 2-3 седмици, не знам точно, нали, ама нямаше и месец.
Идва наново на проверка, изпила е там, нали, всичко, което сте й дали. За нея, за съпругът ти също някакви лекарства сте, билки сте им давали за бременността, нали, да може да има деца. И ми се обажда и казва, като отидох на преглед на Виндилзъна, казва, няма и помен. Вика, той се хвана за главата, доктора там, който е бил в болницата. Казва, не е възможно, такава голяма, тя пази снимки, всичко изследвания. Такава голяма, къде е изчезнала? Просто няма помен от нея. И се връща и казва, направо, вика, много съм доволна.